Казвам се Десислава Петрова или както повечето мои приятели ме наричат Солджера. Голяма част от моя живот е, така да кажем, посветен на обществото. На доброволчески каузи, на борба. Така неспираща и неутихваща битка, борба за правата на човека. Както на лесбийки, гей, бисексуални, транссексуални, така и на всички други групи в България, които са по някакъв начин изолирани. Помагала съм и на организации на хора с увреждания, на хора с други видове проблеми. И съм навсякъде, където съм преценила, че мога да бъда полезна на обществото. Деси Солджера е доста криво разбран прякор. Всъщност този прякор ми идва от детството още, когато бях абсолютен фен на армията. И мечтата ми беше, когато пораснах, да се присъединя към или американската, или френската, или българската армия. Защото дядо ми е бил военен. Моят баща и беше идол в живота, беше много голяма личност. И всъщност той е възпитавал, тъй като аз имам още една дъщеря и брат ми има две дъщери. Тя беше възпитавана, защото беше най-бойна, едва ли не като момче. И поради тази причина ходех почти облечена само с камуфлажни дрехи, военни дрехи, които ми носеха различни приятели от различни държави. Една моя приятелка един ден просто реши, че трябва да започне да ми казва Солджер. Там, както повечето прякори се случва, се разпространи. Сигурно има много какво да разкажа за себе си, но за мен един от основните моменти в живота ми е, когато бях на 9 годишна възраст. Това се случи 1989 година. Цялото ми семейство заминахме да живеем в Алжир, Северна Африка, където попаднах в едно огромно училище с всички останали деца от други посолства от цял свят. И тогава за първи път се срещнах със света. Тогава за първи път видях, че на света живеят не само бели хора с изглеждащи по начина, по който изглеждам аз, или по начина, по който изглеждат всички българи, а има хора с различен цвят на кожата, има хора с различни очи, има хора с различни коси, по-високи, по-ниски. И трите години прекарани там ме научиха да бъда много по, така да кажем, широко склонена и отворена към различията. След като се върнах в България, ми беше едно сиво, мрачно и пусто, защото всички бяха бели. И си търсих своите чернокожи приятели. Има един друг момент, в който, освен всички останали неща, аз установих, че по някакъв начин през тинейджърските си години съм различна, защото моите приятелки в един момент започнаха да говорят за своите приятели, гаджета. Аз през това време пък се влюбих в своите приятелки. И разбрах, че това нещо не е много окей в България и че не се гледа с добро око на мен. Че не можеш да бъдеш различен. Или че ако си различен, това не е прието. Дори се опитах да направя някаква стъпка в живота си, да, така да го кажем, да влезна в правилния в кавички коловоз и да излизам с момчета. Това не е моята същност, това не е нещото, което желая. Видях, че не е правилно да вървя срещу себе си и предпочетох да направя другия избор, да бъда себе си и да бъда това, което чувствам и да изразявам чувствата си. Въпреки че през тези години това беше много подсъдно, обществото го отхвърляше изцяло и общо взето до голяма степен бях изолирана от публичния живот и дори от свои приятели в момента, в който разбрах, че аз харесвам жени, а не мъже. Майка ми е голям мой поддръжник, въпреки че аз до някъде нося вина. Моето разкриване го направих не на 4 очи. Направих го през телевизията, през телевизионния екран. Аз казах на своето семейство, на майка си, на баща си, на сестра си, на приятелите си, че аз съм малко по-различна от останалите. И за това винаги съм се чувствала малко или много виновна, но не съжалявам.
защото и те минаха през един процес, който беше полезен за тях самите. Те самите успяха да разберат кои са техните приятели, кои хора наистина държат на тях и за кои е по-важно какво казват другите. Това всъщност беше основният проблем първият ден след като излезнах в новините по телевизията и казах, аз съм различен и хората трябва да приемат така каквато съм. Това беше основният проблем на моите близки първите дни. Просто от телевизията разбрах, тогава преди толкова години не беше възприятно изобщо да се показва човек тези качества. Тя беше първата, която застана открито и каза, аз съм такава и такава. Аз много трудно преодолях това нещо, защото всяка майка иска детето и да е нормално, да разчита на заедна емоция и перспектива, но се оказа, че тя по друг начин е решила да си устрои живота. Даже ние с баща сме разделени, тогава живеех с мъжа, който съм и сега. Някак си той много лошо възприе всичко това нещо. Но Деси ми каза, ти не се притеснявай за мен, каквото ти иска да говорят. Всъщност най-важното за един родител и това, което винаги е било важно и за майка ми, и за баща ми, и за сестра ми, и за най-близките ми хора е аз да съм добре. Притеснението не е било това, че аз съм с различна сексуална ориентация, че вместо мъже харесвам жени. Притеснението е било винаги това, че бих могла да бъда жертва на точно тази социална изолация, че бих могла да имам проблеми в бъдещето си развитие, в кариерата, в образованието, заради това, че обществото не ме приема такава каквато съм и се опитва да ми налага някаква норма, за да ме приеме. Аз лично не съм имала някакви сериозни пречки, за разлика от всичките тези стотици, да не казвам хиляди хора, с които съм се срещал през тези много години. Аз самата не съм имала проблеми, сериозни. Въпреки че преди да започна да се занимавам с организацията, с която се занимавах доста години наред, самата аз бях жертва на няколко пъти на насилие. Имам три емоции в историята. И трите са нападения. Две нападения от абсолютно непознати хора. Третото нападение беше от, така да го кажем, представител на семейството. Всъщност това беше бившия съпруг на сестра ми, който в деня, в който разбра, че аз съм хомосексуална, разбрах го през деня, а вечерта просто ме нападна. Бях с изцяло, така да го кажем, изкривена глава от ударите, които ми нанесем в стената. Кога разбрах, че съм с различна сексуална ориентация, може би тогава, когато всеки един друг човек, който е хетеросексуален, е разбрал, че е хетеросексуален. В смисъл, няма точна, опорна точка във времето и в пространството, на която мога да се позова. Въпреки че имам детски спомени още от детската градина и от първи клас, когато бях доста буйно дете, много непослушна. Беше много добро дете, но беше много палава. Още от малка просто изпуснах ли от ръцете и после трябваше да я гоня и много трудно я намирах. Се правеше пакости, просто каквато и сега, такава беше като малка, много буйна и палава. Постоянно гледах да свърша някоя пакост в междучасията, но в момента, в който влизах в час, абсолютно млъквах и бях най-прилежното момиче, защото изпитвах, така да го кажем, някакви чувства към своята учителка. И дори имаше моменти, в които я ревнувах от нейния мъж, който идваше да я взима от работа с една стара лада. Има много митове, не само в България, но и по цял свят. Около 10 са основните, но един от тях е, че всяка хомосексуална жена е такава, просто защото не е срещнала правилния мъж или има някакъв проблем с себе си и не се харесва. Аз имам самочувствието, че съм красива.
нямам проблеми с това и това никога не е било определящо за избора ми на интимен партньор. Напротив, точно обратното. Имала съм проблем с хора от двата пола, които гледат на мен като на обект сексуален. Имала съм дори случаи, когато съм влизал в директен спор с жени, които са се доближавали до мен в някакво заведение и са ми казвали: аз искам да пробвам как е с жена. Окей, няма ли да бъдеш с мен? Какво означава няма ли да бъдеш с мен? Аз това, че не харесвам мъже и че харесвам жени, не означава, че харесвам всички жени. В смисъл, не бих могла, аз не съм сексуален обект. Това, че харесвам жени, не означава, че мога да бъда с абсолютно всяка жена. Както ако харесвах мъже, не бих могла да бъда с абсолютно всеки мъж. Когато съм в заведение със своята приятелка, непознат мъж, многократно се е случвало да се доближи и да каже: вие имате нужда от мен, няма ли да ме приберете у вас? Защото до голяма степен, благодарение на порноиндустрията, представата на един мъж за хомосексуална жена е, че тя обикновено има нужда и от мъж. А това другото, секса с жена, е просто за забавление. Голяма част от хората всъщност бъркат секса и другите по-важни неща всъщност. Мислят си, че хората, които са с различна сексуална ориентация, за тях секса е водещ. Така да го кажем директно. Напротив, точно обратното. Не отричам варианта, че примерно след 20, след 30 години ще срещна някой мъж, той ще ме привлече сексуално, въпреки че до сега не се е случвало. Историята не познава такова нещо. За мен няма мъж, с който бих правила секс само заради експеримента, поради простата причина, че аз не мога да пожелая да правя секс с някой, освен ако той не е моя партньор. Никога не съм се събуждала до човек, чието име не знам. Със сигурност. Никога не съм се събуждала след пиянска нощ, не знайки какво съм правила. Никога не съм се продавала за пари. За всеки един човек аз съм различна. За някой може би съм изрод, за друг съм най-великият човек на света, за трети съм просто вегетарианец, за четвърти съм човека, който пуши, за пети онази да си слава моногамната. За съжаление, около всички неща, с които се занимавам през последните 12-13 години, често ми се налага да не съм си вкъщи и да избягвам публични места и събития, защото многократно ми се е случвало да бъда нападана и съм получавал многократни заплахи за живота си точно от такъв тип хора, в повечето случаи асоциирани с крайно десни организации и партии, според които аз съм, така да кажем, вредител на българското общество, антибългърка и всичката дейност и нещата, с които се занимавам, според тях вредят на държавата и на българското общество. За съжаление или не съм разпознаваема, така да се каже, защото от много години вече съм публична личност, присъствам в медийното пространство и много от тези хора ме разпознават. Така че в момента, както аз, така и хората, които бяха с мен, сме абсолютно уязвими от тази гледна точка. И не изключвам ситуация, в която може да бъде потърсено отмъщение. Не искам да се изкарвам жертва, не искам да казвам, че се крия, но е факт, че се налага да внимавам къде ходя и какво правя. И това е поредната такава ситуация. Същото ми се случи през зимата по време на протестите. Същото ми се случва всяка година около организацията на София Прайд.
За типична хомофобия в България не може да се говори, но в българското законодателство липсват каквито и да било текстове, закрилящи хората с хомосексуално поведение при решаване на различни проблеми. Констатацията направи днес на работна среща българската гей организация Gemini. За хомосексуалистите общественото мнение е най-страшното нещо. Те все още помнят съдебните процеси от 60-те години, в които били осъдени мнозина, само защото дръзнали да си признаят, че не са като другите. Най-важният проблем за решаване сега обаче да убедят всички с хомосексуална ориентация да се разкрият пред света. Една от тях днес се осмели да го направи, да каже на родителите си за себе си. Страх ли те, че ще те видят по телевизията до вечер? Страх ме. Не ме е страх от това, че те ще ме видят. Страх ме дали ще им навредя на самите тях. Става въпрос, не искам да ги наранявам, но в същия този момент искам да им кажа едва ли не, че това, с което се занимавам, не е лошо и че те трябва просто да ме възприемат такава, каквато съм. Не само те, но и цялото общество.